noapte în bancova. Tine pravi și n-ai bogat, o dole život monso. Doar rata bliza toia jo. Ферат иска специално да поздрави своите приятели и момчета, които са от неговия екип, Кръстникът и Мадоженецът. Нека да заповядат Кръстникът и Мадоженецът тук, двамата да дойдат заедно, защото рядко се случва при тях те да са на сцената. Този път от другата страна на нещата да са. Сега лично ръководителът на оркестър Орбит иска да ги поздрави двамата да играят. Нали така искаш? А, да свирят искаш? Ти да видиш. Ти па сега развали мръхатлъка на хората. Айде малко викаш да посвирят малко. Те са ритъмът на оркестъра, между другото, дами и господа. Единият е барабанища, сърцето на оркестъра. А другият е дърбокиста. Така че малко едно изпълнение от тях сега може да солово такова да чуеме. Един хубав инструментал, след което ще нарежеме тортата и ще започнем даряването. Thank you.
Браво, браво, аплодисменти за ритъмът на сърцето на оркестър Орбиц. Момчета, които поддържат ритъма винаги, подобаващо. Лелята на младоженица има едно желание, цялото ѝ семейство, баща ѝ, братата ѝ, един хубав кичек да изиграят. Хайде, колеги! И Кирдо. Бащата да дойде, бащата! За всички кичека ператага, оригинал Мо. Чакаме младоженеца тук при нас. Младоженец. Само след малко, дами и господа, нашите прекрасни младоженци официално ще нарежат своята сватбена торта. Тази прекрасна пететажна сватбена торта, която е изработена специално за тяхното сватбено тържество.
Или га, скъпи младоженци, вземете ножа заедно, хванете го заедно и заедно нарежете вашата сватбена торта. И по същия начин, скъпи младоженци, всичко в живота го правете заедно, сплотено, единно и много щастливо. Нека животът ви да бъде сладък, колкото е сладка тази ваша сватбена торта. Естествено е време да се опитате от вашата сладена торта. Да видим дали е достатъчно сладка. Женец, сладка ли е тортата? Как мислиш? Знаете ли какво казва младоженецът? Тортата е била горчива. Какво значи това? Че трябва да я подсладят с една хубава целувка. Айде горчиво! Браво! Искам да ти кажа, че разсейвате мадоженица така като свирите хубава музика, защото жена му подава залък от тортата, а той ухото му и очите му са в ритъма, да видим как върви ритъма. Професионално изкривяване се казва това. Човека толкова много си харесва и обича работата си. Браво, браво. Колеги, може да прибереме тортата, да се погрижиме за нея, да я нарежеме и да раздадеме на всички гости. А ние през това време, дами и господа, се подготвяме за даряването на малото семейство. Докато чакаме младоженица да се върне, дами и господа, аз искам да ви кажа как ще протече даряването. Това е пожелание на нашите дюйнсеви, на родителите на младоженица. Даряването, дами и господа, ще премине абсолютно без никаква музика, дори и за родителите. Защо е това? Защото първо да мине бързо, второ, че трябва да се прави кана, след това имаме да правиме кана и имаме естествено да се забавляваме. След това доя, доя. До сутринта да се вика, да се поздравяваме, да танцуваме и да слушаме хубава музика. Така че, още веднъж казвам, даряването ще премине без музика. Пожелание на Дюйнсайвиите. Сега, едно столче, ако може за булката от тази страна да седне. Родителите на младоженеца ще дарят, бабите, дядовците, после ще дарят родителите на булката, по същия начин баби, дядовци. Оттам насетне продължаваме с лели, чичовци, братовчеди, приятели и комши. Всеки, който ще дарява, ще помоля да пристига от ляво на мен, за да може от ясно, ако иска, може да се снима с малото семейство. Естествено, започваме с дюйнсайбиите, родителите на младоженица. Заповядайте. Чакай малко, преди да почнеш да броиш, аз искам да застанеш тук до мене и всички гости да аплодират тебе и твоята съпруга за това, че организираха това прекрасно сватбено тържество и ни събраха всички нас тук заедно да празнуваме. Аплодисменти за дюйнсайбиите!
А нещо да кажеш, искаш ли? Благодаря на всички, които уважиха мен и моето семейство. Живи и здрави, Бог да благослови всички. Категорично не, каза майката, няма да говоря на микрофона, обаче аз от нейно име благодаря на всички за присъствието и уважението. Да сте живи и здрави, така. Оттъстра мебата, за да може камерата оттам. Се виж какво става, той се чуди от коя гледна точка да не снима. Започваме ва. 10 лева пристигат от виншавията за камерата. 10 за асистентката. 10 лева за водещия. И 10 лева за музиката. За малото семейство, уважаеми дами и господа, родителите на младоженеца даряват 5000 лева. 5000 лева кеш пари и това прекрасно сватбено тържество, разбира се. И целия си живот. Нали така? Целия си живот до край. Така? Не, такива работи няма да бува. Без такива. На малкия метинчо. Един пръстен с един синджир за малкия метинчо подарък. Живи и здрав да бъде. Един златен пръстен за асистентката пристига от Юсайбийката. За накръстник, за кръстниците, децата. За децата на кръстника има гривничка златна. На двете момчета по една златна гривна. От Юсайбийте за децата на кръстниците. Така. Сарая да дойде. За Сарая също има подарък, златно бижу. Един златен пръстен за Сарая. Един златен синджир също. Със здраве да си ги носи, браво. За булката. Добре, идей. Един златен сет има за булката. Пръстен, обици и гривна. Един златен сет за булката. От дюнсевиката. Така, продължаваме с златните бижута. Отново за булката. Дръж сега така, майко. Един златен пръстен пристигна. Още един, още един и още един. И още един. Шест станаха пръстените. Седем златни пръстена за булката. Така. Един, още един сет. Е, още един сет за булката, златен. И един златен пръстен казва на моята любов, майката на младоженеца, подарявайки и пръстенът му. Със здраве да си ги носите, скъпи младоженци, тези прекрасни спомени от вашите родители. А на вашите родители пожелавам винаги да са горди и щастливи с вас. Да са живи и здрави и ви да бъдете живи и здрави. Благодаря много, казва младоженеца, на най-скъпите и ценни родители. Браво! Елате сега да си направите една хубава снимка за спомен. Господа е тук при мен. Добре дошъл. Забиде! От златна нива сме имали баба и дядо, за които аз не знаех, да дойдат те. От златна нива бабата и дядото. Али шага! Тя ли бъкал ми е на мама и не? Прадядото на младоженица. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700,
800, 900, 1000 лева от дядо Алиш. Прадядото на младоженеца да бъде жив и здрав. Една снимка си направи, дядо, сега. Снимка. Снимка за спомен задължително. Така. Това беше от прадядото. Сега вече от дядото на младоженеца започваме с първо с златни бижута. Един златен гердан за булка да пристига. Не разбрах. Това е от бабата. От баба Емине, която почина преди време. Тя е оставила подаръци за своя внук. Една златна гривна, един гердан и един пръстен за булката. Един прекрасен спомен за вас, скъпи младоженци, от бабата. Това е семейна реликва, скъпи младоженци. Малко от сърце. Браво! Започва дарява най-добрият търговец, дами и господа. 10 лева дава за водещия, 10 за камерата, 10 за асистентката, за бялата минка, бързата минка, 10 лева за музиката, ти си човека, да. И 10 лева се останаха за тебе утре за кафе. Така и за малото семейство от дядото. Двеста. Триста. По една ги вадиш банкнотите. 400. 500. 600. 700. 800. 900. 1000. И продължава. 1100. 1200. 1300. 1400. И продължава. 1500. 1500 лева от дядото, дами и господа. Аплодисменти за него. Браво. Костюма на младоженеца също е подарък от дядото. Костюма, с който тази вечер е облечен, също е подарък от дядото. Да е жив и здрав дядото. Дълги години да ги радва със своето присъствие. Винаги да бъде до тях. И 200 лева има подарък от дядото на младоженеца за кръстничите. Утре за английска закуска. Като се събудите от мармурлинска вечер, утре английска закуска, кръстник. Браво, дядо, да си жив и здрав. Браво. От родителите на булката 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева. Да са живи и здрави! Сега получаваме една информация, дами и господа, на 30 юли този месец в Бургас ще се проведе още едно красиво сватбено тържество на малото семейство. Но този път в Бургас майката и бащата на булката ще го организират, за да може... Абе, вие сте много късметни, бе. Две сватби ще имате. Браво на вас. Браво. От 8 години, каза младоженеца, сме късметни, откакто се познаваме с моята жена. Браво.
Така, сега вече след като приключихме с майки и бащи и баби и дядовци, вече отиваме на Лели и Чичовци на мъжката страна да заповядат. Ангела Меркел пристигна, ми подсказва младоженеца. Моята съученичка. Така, лелята на младоженеца. Заповядай. 20 лева за мене дава, Данкишен. 20 лева дава за асистентката тази. Бялата Минка. Браво. 20 за музиката. И за малото семейство, нейното даряване е... 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. 1000 лева от лелята на младоженеца да е жива и здрава. Браво! Хайде една снимка за спомен да си направите. И очаквам родини. Заповядайте. Отзад на нива войчето на младоженица Ердинч и негото семейство. На покойната Емине братът. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева. Синът му продължава. Така, има и подаръци. От семейството на войчето за Метинчо има един златен, това е една златна гривна. Със здраве да си я носи, мамки. Семейството продължава, големия син на войчето продължава, да ме е братовчеда. 20, 40, 60, 80, 100 и 20, и 40, и 60, и 80, 200 и 20, и 40, и 60, и 80, 300 и 20, и 40, и 60, и 80, 400 и 20, и 40, и 60, и 80, 500 и от големия син на войчето парите до момента станаха 1500 лева от семейството. И продължава, малкият син продължава, той дарява в евро, 100 евро, 200, 250 евро от него. Общата сума даряване от семейство е 2000 лева, дами и господа, да са живи и здрави. Цялото семейство на войчето на младоженеца. Вчера Танер от лятно дарява 100, 200, 300, 400, 500 лева от Танер и неговото семейство. От братовчетката Нуртен от лятно 100, 200, 300, 400, 500 лева. Жива и здрава да бъде. Така, хайде продължаваме който е наред, заповядайте. Лелята Гилбюш от Златна Нива на бабата сестра. Лелята Гилбюш 100, 200, 300, 400, 500 лева. И 100 лева за малкия принц дава лелята, за малкия Метин. Благодарим ти, жива и здрава. Може да заповядаш тук при малото семейство, да ги видиш, да се снимаш с тях. Заповядайте. От братовчетката Лейля и нейното семейство. 300 лева дарява да е жива и здрава. Благодарим. Хайде, който е наред да заповяда. Айша Бладан, Златна Нивадан, 50 евро, да е жива и здрава. Хайде родините на младоженица да заповядат.
знам аз. Мустафагата знам кога работи един бизнес, който този бизнес не умира. Хората умират, ама неговия бизнес не умира. От Мустафата и негото семейство 20 лева дава за водещия, 20 лева за камерата. Така. Фера така, за тебе има една пара. Столева на асистентката дава. Столева специално дава за Ферата Гата. След даряването първия музикален поздрав да бъде за Мустафата и негото семейство. И столева на Мечо. Заповядай, Мечо. Така. И за малото семейство Мустафата и негото семейство даряват. 100. 200. 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Да са живи и здрави. Баба Асиме. Баба за... Асиме. Асиме. Айде. 20, 40, 60, 80, 100, 200, 250, 300, 310, 320, 330, 340, 360, 380, 400, 500, 600, 650, 700, 750, 800, 900 и още 100, 1000 лева от бабата жива и здрава да бъде. Хайде, бери. Сега, пак казвам, Дюйн Сабията е тук до мен и ми посочва часовника, наистина без музика да мине даряването, за да може много хора има, къна имаме да правим, така че бъдете така добри, да проявите разбиране и уважение към него.
10 евро пристигне за водещия. 10 евро за музиката. 10 евро за камерата. От бабата. Байрама баба. Добре. Така. Даде и за момичето, за асистентката даде. 5 евро за асистентката. И за малото семейство. От Байрама и неговото семейство. 200 евро. 300 евро. 400 евро. 500 евро. 600. Хайде, кюдом ябън. 600 евро. Семейство са живи и здрави. Благодарим. Малко да е, малко да е. Баджанако и Шейни не от семейство. 10 лева за асистентката. За малото семейство. 100. 200. 300. 400. 500. 600. 700. 800, 900, 1000 лева. Да си жив и здрав, приятелю. Благодарим ти. Даряването минава без музика, каза Мадоженица и Дин Шайбията, дами и господа. Пак повтарям. Хайде, заповядайте, който е наред. Близки, роднини на Мадоженица, след което роднините на Булката. И оттам насетне. Лева за музиката пристигна, 20 лева специално за Ферат, така, и за малото семейство 100, 200, 300, 400, 500 лева от Ханко и семейството, да са живи и здрави. Kadriyan Neden Burgaz'dan 100 lira. Dedesinden hem de ninesinden 100 lira kendine damada, 50 de küçük torununa verdi, sağ olsun, var olsun. Şemsiye'den, Beylesinden yollamışlar dakısını. Ha, burada onlar, tamam. Şemsi ve Sancho'dan, ailesinden 150 euro. İbrahim Kasam'dan da ailesinden 200 leva, sağ olsunlar. Sağ ol, var ol. Şengül'den ve Abil'den Belgiye'den 100 euro, 100 euro. Kemal Duisburg, Daryava, 100. 200, 300, 400, 500 лева от Кемал от Дуизбург, да е жив и здрав. Така. Катламышын онлар, катламышын, сакламышын, аш колсын. 150 левте амыжасындан Назифтен, сау сун, бар олсун Назиф ага. Има изпратени ли батя?
колегите на дядото Метха и Жулида, автомивката. Мето, автомивка Мето, един плик вътре даряването, ще си го видите. И от неговия брат Николай Танцело. Жена му и дъщеря му са изпратили също един плик, да са живи и здрави. Байрама Гожгиадин, добре дошъл. Заповядай. 5 лева на камерата дава. 10 лева на асистентката. 10 лева на музиката. За малото семейство 50, 100, 140 и 80, 200 и 20 и 40 и 60 и 80, 300 лева от Байрама и негото семейство са живи и здрави. Браво! Хайде заповядайте, който е наред. Али и Елиза даряват. Лиза, Али и Лиза. 10 за водещия, 10 за асистентката, за малко семейство 100, 200, 300 лева. Живи и здрави бъдете. Благодарим ви. Само освободил съм. Добър вечер, добре дошъл. С бодра, хубава стъпка. 5 на водещия, 5 на камерата, 5 на оркестъра. И за малото семейство. Новат Карчо дъщерята е, ще пристигне утре, обаче предварително се е изпратила даряването. 200 лева да е изпратила, да е жива и здрава. И от неговото семейство пристигат още 300. Общо от семейството са 500 лева да са живи и здрави. Браво! Метин, добре. Бат Метин и неговото семейство. 5 лева за мене. За малко семейство 10. 20, 30, 40, 50 и още 100, 150, жив и здрав. Благодарим ти. Пет лева за мене пристигна, от батко ми. Пет лева за малката русалка. И за малото семейство. От набат веско семейството, 100, 200 лева. Живи здрав да си. Набат веско дъщерята Мергил и нейния съпруг Айлас са изпратили. Айвас са изпратили даряването си, 100, 200 лева и от тях. Са живи здрави. Общо от семейството, 400 лева. Живи здрави. Хайде продължаваме напред. Давате. Айде един мъничък кичек, защото тръгват да ги изпратиме. Шуменски кичек, стил кичука пас. Хайде! Хайде, момчета, набързо! Благодаря ти за музиката, пристигна песна. Бъдете вие, продължаваме от моя приятел Ибрам и негото семейство, 10 лева за водещия, пристигна специално от София, 10 за камерата, 10 за асистентката и 10 за оркестъра. Това е най-добрия майстор на редене на павета. 100, 200, 300, 400, 500 лева от Ибрам и негото семейство са живи и здрави. Ибрам и негото насам надясно към младоженеца. От Кака Таня и нейното семейство. 150 лева от Кака Таня, жива и здрава да бъде. Благодарим. Комшията се сгин дарява 100 евро, да е жив и здрав.
От комшията Фердито и негото семейство 100 евро. От неговия брат, от Яшар 100 и още 100 лева, 200 лева. Живи здрав! Бирджан дарява 100 лева. Живи здрав да бъде! Хайде един представски кичет на това. Живи здрави! Хайде продължаваме напред. Мустафата и негото семейство даряват 200 лева от Върбица. Говорим на гостите от Върбица. А Мечо Дарбей и семейството 200 лева даряват. 100 лева от Жюлей Хата и негото семейство. Мемо, омурташка фантазия, колегата е изпратил 150 евро. Да е жив и здрав нашия колега, браво. Севим и Яшар и цялото семейство дарява 200 лева да са живи и здрави. Десния за водещия пристигнаха. Няма проблем. 10 за музиката. За камерата също 10 лева пристигнаха. И за малото семейство 100. 200. 300 лева. От кака ги обеяс и не от семейство, да е жива и здрава кака ги обеяс. 200 лева за Мечо да дойде. Мечо да дойде, да си вземи даряването от кака ги обеяс. Не можа да дойде да присъства кака ги обеяс на слабата. 200 лева дарява сега. Така. Айде, Рики Чек, направете Рики Чек. Да изиграят заедно. Още 10 лева за музиката пристига. Благодарим ви. Това го имате като репетиция за след малко. Просто загрявате лекичко, за след малко да избухвате яко. Ритван и Северджан от Златар даряват 200 лева да са живи и здрави. Заповядайте. Асанко и Садифе даряват 200 лева, живи и здрави да са. Фатме и Фикрет даряват 200 лева да са живи и здрави. Предстояща сватба има на Денис, предварително дават даряването си 100 лева. И за на Мустафата жената 100 лева, предварително ли е това? Защото заминаваш. Айде 2 минути изиграйте Никичек, айде. Айде музика. Мой приятел Емил и неговото семейство. 5 лева за мене пристигнаха. И 200 лева за малото семейство са живи и здрави. Благодаря ти, Емил и Езлем. Приятелката Теменушка дарява 100 евро. Режим и здраво.
После ще поздравим Ханове специално. Сега гоним време. Кусура Бакма, дали са ми ултиматум тук за 40 минути да приключа даряването. Иначе ще има после маказ за водещи. От братовчетката на Минката ги усече и нейното семейство. 50, 100, 150, 200, 250, 300 лева да е жива и здрава, ги усече и нейното семейство. Пак с братовчетките продължаваме, предполагам. Гилджан, братовчетката дарява 150 лева да е жива и здрава. Братовчетката Ани дарява 150 лева да е жива и здрава. 5 за камерата. 5 за камерата, 5 за музиката и 5 за водещия. Аз знам. Лелята на Дин Шайвиката. 50, 100, 120, 130, 150, 170, 180, 200 лева от Лелята, жива и здрава да бъде. Браво! Аличето и негото семейство даряват 100 евро. И от Войчо му, Сезгин и Айсел са изпратили 100 евро да са живи и здрави. Хайде, дами и господа, заповядайте. Който е наред да заповяда? О, ти пък къде си се разбързал? Ти на финала трябва да даряваш. Дами и господа, от целия оркестър Орбит, колегите на Младоженеца даряват 1000 лева да са живи и здрави! Целият оркестър! Браво, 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 браво! Заповядайте! Гелин Ала Сандан, Юс и Кюс, Ичес, Дъртес, Бешес лева, Исминис. Гюрчук бе Исходан, Бешес лева, Сао Сандан. Леля Маколе и нейното семейство, 100 лева, живи и здрави! От Чичо Сали и негото семейство, както и Асан и негото семейство от Хановер, 150 евро, живи и здрави да са! От Бейрам и негото семейство, 200 лева, живи и здрави да бъде! Емине и Роки от Дуисбург са изпратили своето даряне 100 евро. И от Ишеин и Илдъс също са изпратили 100 евро да са живи и здрави. На Шекера сина Асан и негото семейство даряват 300 лева. Живи и здрави да бъдат. Зънката и нейното семейство. 500 лева от Зънката и нейното семейство са живи и здрави. Браво, браво, браво. Айгил и нейното семейство даряват 400 лева. Живи и здрави да бъдат. Ресмето и Чопито даряват 300 лева да са живи и здрави. Така, добър вечер. От Силиката 150 лева. Саафет и Юшен са изпратили своето даряне, 50 евро от тях. Шопа и негото семейство даряват 100, 200, 300 лева от Шопа и негото семейство, Хановер. Живи и здрави! Асан и Малина даряват 150 лева. От тях. А Амет и Рейхането даряват 200 лева. И 20 лева за асистентката. От Юлия на милионера дъщерята 150 лева. И от нейния брат Кузман и неговото семейство 150 лева. Благодарим.
И сата и семейство даряват 100 лева да са живи и здрави. Така, хайде дами и господа, който не е дарил да заповяда. Сега е моментът, още малко и приключваме даряването, за да продължим нататък с ритуалите. Отново продължаваме с Хановер, Чичо Маке, Батко Асан и Кака Севгил. 10 лева за мене. 10 лева за оркестъра. И за малото семейство 50, 100, 150, 200 евро. Живи и здрави, благодарим ти. Пак от Хановер, нашата приятелка Тони. Барби. Добре. 100 евро от нея. И 100 лево е, 100 евро е изпратила Адилето и нейното семейство. Пак от Хановер. Живи и здрави бъдете. Евро бе. Не се подигравай, Сашо. 30 ден съм без пивки. Нормално да съм омагил съм вече. Има ли, няма ли, дами и господа? Има, има. Хайде, заповядайте. Малко става. Свършва даряването. От Севдието и семейството. От Номинка, приятелката Севдието, 150 лева, да е жива и здрава. Благодарим. Хайде, продължаваме. Заповядайте. Гюнай дарява 250 евра, да е жив и здрав. Леля Тута и нейното семейство. 100 лева от Леля Тута. Ремзи и Емине от Хановер са изпратили 100 евро, да са живи и здрави. Благодарим. Хайде, момчета. Стилистът, берберът Антонов, приятел на младоженеца, дарява 150 лева, да е жив и здрав и да продължава да прави красоти на всички нас, да поддържа нашия хубав външен вид. Благодаря ти. Благодаря ти. 200 лева от нашия колега, цигуларят Жоро. Точно така, Жоре. Семейните приятели на малото семейство Жоро и неговото семейство 200 лева даряват. Снимки си направете на тази страна, ако обичате, да мога аз да продължавам даряването. Хайде, който е наред да заповяда при мен. Момчето, което много иска да се ожени, не можа да хване букета, ама следващия път. Трай ли стана? Не знам, ще видим. От семейството на Ерхан, Нерул е тук при мен. 200 евро дарява за малото семейство, да е жив и здрав. 10 лева за мене дава. 10 лева за музиката. 5 лева за асистентката. Благодаря ти. Жив и здрав, пари. Семейството на Бата Сен е изпратил своето даряване. 300 евро от семейството на Бата Сен. Живи и здрави да бъде. Благодаря ти. Хайде, бъде, давай. Добре дошли. 5 лева пристигнаха за мене, 5 за асистентката, 5 за музиката. Пет за камерата от Сейхан и неговото семейство. И за малото семейство. От Сейхан и неговото семейство. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200 лева. Жив и здрав да си. Благодаря ти. Сао Барал.
Хайде, заповядайте и вие. Али дай ме, али си дай градичите, да не ли ме? 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 400 лева. Жив и здрав да си. Пакизе и Неждован, свекара и свекървата са изпратили 100 лева да са живи и здрави. Благодарим ти. Хайде, заповядайте. Иско от Мадъра, приятелско семейство, даряват 100 лева да са живи и здрави. Гошко от Мадъра дарява 100 лева. Живи и здрави, добре. Хайде, дами и господа, има ли няма ли още? Не дарили. Има ли, няма ли още недарили? Гостите от Белгия, от Гент. Батко ми Петела и негото семейство. 5 лева за музиката. 5 за асистентката. Давай, дай, 5 за камерата. Е, както прецениш вече. И за водещия, благодаря ти. За малото семейство. Сунай от Хам, зетът на Бат Петела, изпратил своето даряване. 100 евро. И 200 лева от Петела и негото семейство. Са живи и здрави. Отново гостите от Хановер. Най-любимите ми младоженци. Денис и Елис. Бенгил и Мечо са изпратили своето даряване. 100 лева от Бени и Мечо. И от Денис и Елис 100 евро и още 100, 200 евро от Денис и Елис да са живи и здрави. Браво! Има ли, няма ли още, питам и каня кръстниците тук при мен да завършиме с тях даряването. Има ли, няма ли? Май няма. Приключваме. Почти. Хайде, кръстниците, заповядайте. С вас приключваме даряването. Оттам на седне продължаваме напред. Има още, изчакайте кръстниците на полусъединител. На полусъединител изчакайте. Хайде, Сали! Саличкото и негото семейство! Човекът, на който му предстои абитуренски бал на дъщеря му на 29-ти на 5-ти километър, всички са поканени. 150 евро от Саличкото и негото семейство, да е жив и здрав! Продължаваме с Иво и негото семейство. 200 лева дарява Иво и неговото семейство, живи и здрави. Джимито и Лейля даряват 200 лева. Яшарагата и неговото семейство 150 лева, са живи и здрави. Пак да питам аз, има ли, няма ли? Да ни пропуснеме някого случайно, били си не? Качи, ама, гечгери, не гене бараджас, а не бир лапова. Ти знаеш ли това слава? Добре. Кръстник, мисля, че си готов. Айде, заповядай сега. Дами и господа, при мен са нашите прекрасни кръстници. Ти поне имаш цинично поведение, обърни се към камерата. Цял живот си на сцена, не знаеш как да застанеш на сцената. Така. Какво искаш сега? Музика ли? Е, чакай, ла тука. Има пожелание, което иска да отправи лично. Искам първо да пожелая на кръстниците дълъг семейен живот. По път на младоженците, извинявам се. Дълъг семейен живот. По път е вятър. И още много деца. Браво, Метин, браво! След пожеланията да видим какво си подготвил за малото семейство. Първо започва с обслужващия персонал. 10 лева за водещия, 10 за камерата, 10 за асистентката, за бялата минка специално, бързата и бяла минка, 10 за музиката. Така. Започваме даряването. Как искаш да даряваш? Ти си кръстник, ти си специален. Така че както искаш ти, така ще го направим. Яваш е важ да подложим един тежък кючек за
Кръсика и кръсицата специално. Я ша кръсник, айде вале, че валем един специално. Започваме за 100 лева, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева! И много специално за кръстника! И за кръстничката! Айде, бети! Шоу! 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 И 10 удара за оркестъра! Точно така! И 300, и 400, и 500, и 600, и 700, и 800, и 900, 2000 лева! Шоу! Шоу! Шоу на барабани! И много специално за културна масова дейност! Специално за семейството на Метин, за най-културният циганин. Яша! Чей! Чей! И продължава! 2100, 2200, 2300, 2400, 2500 лева! Още можеш, още! Се 80, 2700. Дами и господа, кръсниците, да нямат за малото семейство 3000 лева! За човека Бирковен! За кръстника! Айде, кръстник! Йоу! Шоу! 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 Летс го!
Цветан, сега не седайте. Само искам, ще продължи, само искам да попитам още веднъж. Длъжен съм да го направя, има ли, няма ли? Дали да ни забравяме някого? Ако няма... Немек, това значи, че чека продължава. Събене, между другото, 16 години вече става вече, че сме заедно. Ти е верен. Браво. 16 години. Още 20 години да ти е верен и да ти е винаги плътно до тебе. Дай Боже. Има едно съобщение. Сега, Кемал, септември месец, щел да прави абитуренски бал в Дуизбург, така че всички да се почувстват поканени. Добре. Ето, че имаме дарявания. Аз за това питам. Така че, айде още малко седнете. Али, хората са казали, бикачки е несоруджанно, еле? Рашо, еле. Десния пристигнаха за мене, пак от Хановер пристигна нашия приятел. Десния за музиката. 10 за камерата. От сина и неговото семейство. В евро дарява за малко семейство. 3. Юксел и Шермин от Хановер на Асан сина му е изпратил. 200 евро от тях да са живи и здрави. Браво. И от семейство на Синан 400 лева. 150 евро и 100 лева. Жив и здрав да бъде сина. Айде, давайте вие, заповядайте. Десетева за водещия. Десетева за музиката. Добре, има изпратени пари от Хановер. Първо тях да ги съобщим. Юлшен и Юрсел са изпратени 150 лева да са живи и здрави. Алденис и Розие също са изпратени своето даряване. 100, 200, 300 евро от тях да са живи и здрави. Нуридин и неговото семейство даряват 100 лева, 200, 300, 400, 500 лева от Нуридин и неговото семейство. Са живи и здрави. Наш едно приятел Салито е изпратил своето даряване от Хановер. 100 лева, 200, 300 лева. Живи и здрави, да е. 10 заводещи пристигнаха. От най-негото семейство 100 евро даряват за малкото семейство. Да са живи и здрави. Готови ли сме? Има ли още нещо? Пак да питам. Е ваш, е ваш. Хайде на музика за всички, които са дарили до момента. Бъдете живи и здрави. На място, на място. Ритъмът продължава, доколкото разбирам вече даряването приключи, дами и господа. За целта каня точно всички на дансинга. От тук на сетне да се забавлявате. Благодаря ви за търпението и разбирането. За мен беше чест и удоволствие да бъда водещия тази вечер. We'll be right back.
непобедимите, знаеш ли? Айде! От Алтанай! За младоженеца! За неговия брат! Соло! За неговия татко! И за всички танцуващи на барсинга! О! Авторитети! Манталитети! Романо ключето, кай не шанс, респекти! Авторитети! Манталитети! Романо ключето, кай не шанс, респекти! Синан поздравява наше нол, цялото семейство. Хайде ми бе мол. Соло, ми бе мол. Оки на мила, ки на мила. О, Марица на мала. О, Марица на мала. О, ме тадир ке да е. Саре кай ке не да. О, саре. Ръкач танцал, ригни тарън, братан танца, за сина ни, за негото семейство. Ригни тарън, братан танца, о! И си ма златно роми, ола ке ги на баба, ола ке ги на баба, не е анамар, ойде ти ке не. Sevgom de gelen O saço kagina ben Sevgom de gelen O sevgom O yasa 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 Mopral Duke gila baba Haydi O duke gila baba Mam Nidra mamam Namamamam Go go Dani Adikenman, kaisiyon kudo Adikenman, kaisiyon cikno Odil elke yaman, toba var valo Kiduy to strana zima miday Kiduy to strana zima moda Daj mi romni daj Jane, jane, bop, li, dali, dali da Dali ki Chaya variarium, a kana body, oi kajam, kamo kel pedaya, pedade, e pranen sari. Variarium, chaya variarium, a kana body, oi kajam, kamo kel pedaya, pedade, e pranen sari.
te hranil. Danava, danava, kagila, baba, sade, kaj kete, taj don. Opareća, ima vina, našli te amane, kralul te kenija. Времето е ограничено да подготвим нещата за каната. Yarım dünyaların güzeli gül gelin hanım.
Yarım
спокоен, защото преведох първия дъщина без такси. Да, стивя, издирай сега. Bekarlık sultanlıkmış, gel külahımı anla. Tacım iki taşlarım, her biri sekiz karat. Bekarlık sultanlıkmış, gel külahımı anla. Tacım iki taşlarım, her biri sekiz karat. İçim buruk biraz arkadaşlar, ayrılık. Милото и то е с теб, всичките уроки.
обича, за твое здраве пият. За къщи и коли бачкаме, от работа съсипваме се. Живота нас научи ни, с много труд се изкарват пари, но всичко не са. Вземи се стегни, проблеми нямаш ти. Вземи се стегни, не дей го мисли. Вземи се стегни и се весели. Вземи се стегни, живота е един. Приятелите са до те, милото и то е с те. Всички те обичат, за твое здраве пият. Съсипваме се, живота нас научи ни, в чужбина се изкарват пари, но всичко не са пустите пари. Славето изядоха ми, богат се чувствам всеки ден, с любими хора покрай мен. Вземи се стегни, проблеми нямаш ти. Вземи се стегни, не дей го мисли. Вземи се стегни и се весели. Вземи се стегни, живота е един. Приятелите са до те, милото и то е с те. Всички те обичат, за твое здраве пият. Başımı gideyim gurbet.
sen beni vurup. Baby shak tut taydum taydum shak taydum taydum shak taydum taydum shak baby shak tut taydum taydum shak taydum taydum shak taydum taydum shak baby shak tut taydum baby shak taydum baby shak taydum baby shak. Thank you.
продължава за младото поколение, за мутушниите, най-добрите! Соло! Всички заедно мутушните, айде! И... За празнара! Най-добрия празнар! Соло! За най-добрата цигулка на целия балкански... Соло! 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 Соло барабани! Сали! Поза специално за най-добрия цигулар! За Жоро! Лично от празнаря! Най-хубавия кичек! Продължаваме представски кичек за всички гости!